Здравейте отново, скъпи приятели, с някои актуални въпроси от нашата електронна поща. Разбира се, голяма част от тях са свързани с споразумението между ФИА и Ферари, като Радослав Иванов търси гледна точка по въпроса. Камен Мерджанов пита дали това споразумение може да се счита за законно, дали може да бъде оборено в съда от отборите, които протестираха срещу неговото подписване. Има още няколко въпроса в тази връзка. Това, което ми се ще да кажа като обобщение на темата, е свързано най-вече с по-скоро юридическия поглед към разглеждането на техническите елементи в този спор, който започна още през миналата година, дали всичко в задвижващата система на Ферари е легално. Според голяма част от тълкуванията на темата като цяло, действително ФИА открива, че има някаква аномалия, нещо не съвсем редно, може би според тяхното виждане в задвижващата система на Ферари. Но тъй като не могат да намерят доказателства, които категорично да посочват проблем или нарушение на правилата, Ферари дават някакви обяснения, които ФИА смята за, може би, не съвсем достатъчно обосновани, но тъй или иначе, когато ти не можеш да докажеш едно престъпление, този, който е подсъдим, в крайна сметка, се смята за невинен до доказване на противното. При положение, че няма категорични и ясни доказателства как, по какъв начин, конкретно, точно, къде е нарушен правилника, ФИА по-скоро е склонна да сключи някакво споразумение с Ферари, които пък промениха напълно задвижващата си система, промениха и камерите на двигателя с вътрешно горене, целия начин на прехвърляне на енергия и всичко останало. И в крайна сметка казуса за тях изглежда затворен. Отборите протестират срещу това, че в крайна сметка те смятат тълкуването на правилата за не съвсем коректно от гледна точка на федерацията и не всички отбори като равнопоставени, защото един вид Ферари са в някаква по-специфична позиция спрямо ФИА, но връщайки се назад в историята, аз си мисля, че има много случаи, в които тогава, когато няма яснота, няма категоричната възможност самата федерация да докаже едно или друго нарушение на правилата, се е стигало до подобни казуси. Ако се върнем към годините на Бенетон и как бяха открили в техния автомобил програма за лонч контрол, за стартиране на автомобил тогава, когато това вече беше забранено, но тази програма в нито един момент, според Рос Браун, тогава технически директор на Бенетон, не беше задействана. Да, имаше също много съмнения, но в крайна сметка нямаше никакъв конкретен изход от тази ситуация. Имаше и други случаи в историята пак на спорта, при които пък така, обединявайки усилията си, съперническите отбори към един конкретен отбор са успявали да постигнат резултат. Примерно, 78-ма година, Брабъм, когато Гордън Мъри беше измислил така наречената прахосмукачка, нали, към двигателя, вентилатор, който да изсмуква въздуха под пода на автомобила, беше обявена за опасна тази кола, защото може да се измучи някакво камъче под шасито на автомобила, да бъде изстреляно назад към движещия се по-назад автомобил. Лотус 88 кола, която също практически чисто формално не нарушаваше правилата във Формула 1, но бяха намерени някакви възможности, но конкретни възможности, конкретни казуси в правилата, с които автомобилите бяха обявени за неотговарящи на правилата. При задвижващата система на Ферари просто цялата технология е толкова сложна, че действително има възможности, може би, не бих могъл да бъда абсолютно категоричен с развитието на техниката, така че в конкретни условия, в конкретен момент нещата да излизат от ограниченията на правилата, но това трябва да бъде доказано, за да може да бъде наложено конкретно наказание. При положение, че това не се случва, а примерно ФИА беше наказала Ферари по един или по друг начин, с глоба, с изваждане на шампионата, с каквото и да било, Ферари естествено биха завели дело и биха спечелили това дело, защото когато срещу тях няма конкретните доказателства, къде точно, в кой момент, по какъв начин е бил нарушен правилника. И, окей,
По-скоро федерацията предпочете, според мен, да избере този вариант с някакво споразумение с Ферари, окей, повече ние така няма да правим, което не удовлетворява останалите отбори, но си мисля, че чисто юридически в огромна степен това е възможният вариант, защото пак се връщам и на резултатите на Ферари от тестовете преди началото на сезона и на това, което стана в финалната фаза на шампионата миналата година. В крайна сметка, постепенно, може би, евентуалните въздействия върху задвижещата система, върху дебитомерите, върху каквото и да било, бяха ограничени с тези мерки и силите пак бяха изравнени. Тоест, федерацията в една или в друга степен се опитва да изравни силите. Ще е много интересно сега и какво би се случило в следващите състезания, ако Мерцедес, примерно, отново вземе огромно превъзходство пред останалите по отношение на тяхната кормилна уредба, защото там също има множество различни гледни точки. За сега всичко изглежда спокойно, но ако от тази система започне много да се печели, започнат по-добре да работят гумите и така нататък, тогава може би отново пък атаките ще бъдат насочени към Мерцедес, както се случваше в миналото. Мисля си, че наистина не бива да се тръгва така категорично към някакви обвинения за това, че има предварителни споразумения. По принцип в правото има много такива казуси, при които двете страни изключват някакво споразумение тогава, когато просто не могат да се победят в съда. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.